Дайте фенове League of Legends! Представям един уникален фен, който е с уникална шапка, както от Дивия Запад, представи си! Аз съм Михаил. Какво обичаш да играш? Ами обичам, братленце, Dota 2. Dota 2 ми харесва. Ама се слава. А за лигата? Е, лига също разсъм. Ама Dota ми е по-интересно. Добре, Dota, те разкажи, кое ти е любимият чемпион от там? Знаеш, продължавам по много пъти да ходиш. Ще ходиш ли на аниме събитието и там има League of Legends? Еми, не съм го планирал. Има и много хубави косплейки. Добре, може да това да знаеш. Значи тази година, е 10 години Anime Expo. Това ще бъде 11-12 юли. Става фестивал. Питано на Aniventure, което е на Макана, е на 5-6 септември. Да. В Inter Expo Center. Значи бас се пожелавам ти да усети от Дотата. Значи бас, басите на мен е страхотен човек, който харесва Дота. Да си живи, да бата се. А неговите приятели. Ето, този е тъпо много лига. Да! Виж как се взема. Ай! Дай великите! Браво!